работят и на сайтовете, и на повече пари, и клиенти съм им давала. Не съм им взимала една стотинка. И двете са селянки, не едната от Благоевград, много зле. Работеше с таксита, кой извън е това, кой от 50 лева. Как се казва тая? 2 часа, Десислава Димитрова. Десислава Димитрова. Ева, момичето е много готино. Работихме си, станахме си приятелки, а другата готино. Една мургава ли? Не, а другата ситуировката е Десислава Мицурева, която е. От Гоце Лелчев, тя па има 2 деца. Мъжа и в Англия една стотинка ни дава. Ревеше по фейса ми, ревеше, няма пари, тук работа по дискотеките. За 100 лева вика с 4-5 човека влизам и така. И ти ги прибрал рилото? Казах Ела в Благоевград, че ти направо бяла така, още същия ден си изкара тя 1000 лева, на другия ден си прати на децата. Аз и Мартин ги познава чрез мене, нали? Да. Защото ядеме заедно, вечераме, нали? Ходим на дискотеки сме ходили. Даже на едното момиче, нали ви обясних, че 1500 лева и даде за брати. Тоест не са били малтретирани? Никакъв случай. Защо според тебе тогава те изведнъж се променят и сега трябва да... Да, Теодора Кучариново, защото му беше любовница. Така, и ревнува ли какво? Ревнува, да, тя е една пъптила, грозна циганка. И мене ме мрази, каза му, аз съм свидетел, по телефона го заплашва, той вика, де си не дей така, им си семейство, жена ми се върна. Нали Теодора викаш? Теди. Теди вика, не дей така, им си семейство, жена ми е тук, тя му вика, искаш и вика, в долу да те прата, вика. Сега отивам, имам полицаи, връзки, това, онова, вика, ще кажа, че си ме карал да постоираме такива работи. Съм ти давала пари, не знам си какво, и тя даже му пуска жалба, оттегля, пак я пуска, оттегля. Тя не е разговора. А колко годишната? Не знам, нямам представа. А тя българка ли е тази Теди? Циганка. Циганка ли? Т.е. тя ли е подавала жалби някакви? Кога е било това? Не знам, мисля, че има 2 месеца някъде, 3, не знам. А вие тия полицаи познавате ли ги? Не, които са арестувани. Да, обича ли да търсиш? Да, задължително. А вие ли сте приятелката на Мартин? Аз съм С него живеете от колко време? Ние живяхме 2014 заедно, аз го пременях, разделихме се, той ми покриш всички разноски по детето, дали плати ми осигуровките, дърта, така нататък. След това пак се събрахме, детето го бях завела в Гърция за малко, при майка ми отидахме заедно, си го взехме. А детенцето ви от него ли? Да. На колко, на 2 години? На 8 месеца. На 8 месеца. А с другите деца как се отнасят? Много ги обича. Те умират за баща си. И за мен умират, между другото. Как се казва детето си? Христо. Христо ли си го казва? А кой си? Господ. А вие как се казва? Нещо го знае. А вие как се казва? Гергина. А фамилията? Хубавица. И според вас Българка хубава фанала за циганин. За Мартин. Моля? Това е отмъщение, това че се го Мъжление, да, всичко идва от тази фанала, някакво отпедник там и тя циганка, мисля, че и двете правят някакви схеми. Сега той си има черно минало, нормално е полицаите да се фанат. А вие не се ли притеснявате да сте този бизнес? Ето общо взето сте им като синдикален лидер на момичета. Лидер? Така да. Не, аз просто им направих обяви и показах как да работят, защото ги съжалих. А вие работили ли сте? Работя, да, и в момента И в момента? Даже сега, ако обърнете внимание, ми звъняше 3-4 пъти телефона. Мартин. А Мартин не ревнува ли? Нямам място за ревност. Това за пари. За пари. Точно така, бизнес. Добре, собственика на хотела знаел ли е там? Каза, че е знаел. Има за 1 месец, това беше по-миналата година, тогава не бях с Мартин. За 1 месец в София имах изкарани 22 лева. В София ги правите тия пари? Ето паржули, реки, салати, 50 лева на ден само цигари, доктори насам натам. Защо не всичко се разхищава? Ето семейството ми са живи и здрави. Добре, ма Гери, отпуска взимаш ли си? Ходиш ли на екскурзии, на Нямам моренце? един ден, в който не съм правила секс. Ти си секс машина. И добре, почивен ден немаш ли? Почивен ден немаш ли? По колко мъже на ден най-много си оправала? Ако си ще кажа колко на куп. На куп? Кажи не. Ти не си красавица. 6 човека, нищо не е. 6 човека? На куп? Те да му мислите, нали? Да. А на ден или нямаш?
Зависи, някой път ми се работи, някой път не. Ето сами се работи. 100 лева за един час ли? Колко е 100 тарифата? до 300 лева, зависи кой иска да. Каква програма иска? Да. А с Мартин е различно ли? Мартин и Слобод. А другото е машинално. А той плаща ли? Не, бе, не. Той си плаща по друг начин. Добре, да кажи, циганките не ви ли подбиват цените? Те по-ниски цени сигурно. Да, ама като отиде циганка на адрес, нали ще я върнат. Тя ме реши, тя... Викаш. Тя на снимката се е снимала някаква моделка, па отива циганка. Къде я връща? Така че въобще не са ни конкуренция. А освен вас тук в Благоевград има ли други? Има много, отворете сайта, ще видите всички. Как се казва този Кой е сайт? този сайт? Ало, БГ. Ало, БГ. С него ли основно набирате? Да, остава съм с телефона, звъни ми някой желаеш, ще разбираме с къде се видим и си вършим работа. Ти към кои се причисляваш? Към елитни компаньонки, проститутки или не? елитни. Не си елитна, нямаш претенции да си елитна. Каквото дойде, каквото падне. А повече млади или стари? И повече млади момчета са клиентите. Ти си християнка, па Мартина ми е сулманин. Как? Не, аз се спазиках тогава, защото нали има много жени, ви питате. Ева, сега това си е харем? Да. Ти не ревнуваш, то си живее с първата жена, с децата, па с втората Ама жена. той с нея, те са като брат и сестра, той Верно няма ли? някакви отношения с нея от Мислиш? 15 години. Мо те лъже, па да ходи да оправи нея на първия етаж. Представяш си, Представя, да. жив и здрав. Сега не мога да оправя никоя. Сега според тебе, невероятна и така или иначе натам върват нещата, че ще го осъдат. Аз не мисля. Мислиш? Да, е. Що? Верваш в закона ли? Какво? Съда ли Закона верваш? не е толкова, но то трябва доказателства. Сега за мен да пусна 2 жалби и ще ме осъдат ли? А тебе караха ли те да пишеш срещу него в полицията при Никой задържане? не ме е Не карал, те е аз карал. им писах. Хора при разпитите. В принцип всички си написах истината. Да. Ама и за един ден.